протестите ги следите. Любопитно ми е дали имате мнение, тъй като видяхме споразумение, което беше одобрено и с което се ангажира Народното събрание, което обаче сякаш не решава трайно и устойчиво проблема, сякаш по-скоро раздели протестиращите. Вие какво виждате в дълбочината и в сърцевината на този проблем, свързан с миньорите и енергетиците? Според мен протестите на енергетиците силно се подценяват, защото тяхното значение надхвърля това, че хората се притесняват за хляба си, за поминъка в съответната област. Аз ще почна малко по-далече. Аз съм много проевропейски настроен човек. 4 години съм бил председател на Комисията по европейски въпроси и още 4 години съм бил вице-премиер. Ще кажеш нещо антиевропейско ли, че започва с такова да, ще обясня защо го казвам това. Съм бил ангажиран. Тоест, 8 години от този общо взето 10 години присъединителен процес, аз съм бил много активен участник в него. И никога и за миг не съм се съмнявал, че България трябва да стане член на Европейския съюз с всички възможности, които това и дава. Това, което обаче ние сме свидетели през последните 10 години, е, че политически елит няма никакво самочувствие на член на държава, представлява член на Европейския съюз. Аз се колебая дали въобще има случай, в който българското правителство, което и да е то, е излязло и е казало: да, вие всички 20 и кусор държави мислите така, но ние българите мислим иначе и отстояваме това, което ние мислим, защото това е въпрос на нашия национален интерес. Ние развихме един менталитет на послушковци, изпращаме хора, които главно гледат как ще вземат позиции в европейските структури, държат се като отличници, които гледат да се харесат на класната, и от тук българският национален интерес страда. Разбира се, когато човек е в такава общност, той няма как да не бъде ангажиран и с интересите на другите, но това не означава да не поставя своите интереси. Въглищните централи създават, разбира се, множество проблеми, но те са един източник на, да подчертаем, ефтина енергия. Ефтина енергия. Оскъпяването, за което говори господин премиера и всички останали, идва не от цената на производството, а от това, че Европейския съюз налага един своеобразен данък върху тях. Но това по същество вече не я прави ефтина на края на... Тя не е прави, ама то по същия начин аз лесно мога да ви откажа да карате кола на бензин или на дизел, като ви кажа, че върху всеки литър бензин ще плащате още 5 лева отгоре и вие сте готов. На зелената политика и на зеления какво значи зелената политика? Тази зелена политика не трябва ли да е в името на нещо? Ние в световен мащаб, ние дори не сме наясно дали човекът влияе чак толкова на глобалното затопляне, колкото се твърди, че влияе. В крайна сметка ще ви дам един много прост пример. Когато викингите през 10-11 век се заселват в Гренландия, те я наричат Грönland, зелена земя. Сега, никой нормален човек днес, като отиде в Гренландия, няма да я нарече зелена земя. Те пристигат в определен период на годината, в който има цъфтеж. Няма такова нещо. Те пристигат в един топъл, по мнението на всички историци и специалисти в тази област, някъде между 950 и 1300 година, която е бил топъл период по времето на Земята. И този топъл период въобще не е дошъл от това, че има двигатели с вътрешно горене, тъй като те са открити векове по-късно. Така че малко по-полека с тези неща, да не забравяме, че хората живеят днес, те живеят сега, те живеят в някакъв конкретен... Аз не казвам да замърсяваме всичко или да се държим като скакалци, но все пак трябва да бъдем малко по-внимателни в тези неща, защото иначе ще отидем в обратното. Да, ние ще затвориме централите, понеже сме поели, не знам кой някога си е поел някакъв ангажимент, и в крайна сметка ще се стигне до той, защото ще трябва да внасяме ток. От нетен износител на ток, ние ще трябва да станем нетен вносител на ток. И ще трябва ние с вас и всички, които ни гледат, да платим. За момента не сме сигурни в тези притеснения, тъй като, казват експертите, може да се въведат заместващи мощности. А какво пречи да запазим и тези? Като има заместващи, нека заместващите полеката... Не са съвместими, професоре, знаете, не са съвместими с какво? С посоката, която е по Европейски съюз и ние като част от него... Ама тази посока, тя не е... Вижте, ето това е, което аз исках да кажа. Посоката, по която е поел Европейския съюз в една или друга област, тя не е природна даденост. Това не е като смяната на деня с нощта и ние не можем да се противопоставим. Ние сме тези, които, бидейки част от Европейския съюз, казваме каква да бъде посоката. Защото ако утре Германия изпитва недостиг или Франция, ще видите как много бързо зелената политика изведнъж се обърне. Тя има някои девиации, така или иначе, и в тези страни. Професор, много ви благодаря за този разговор. Професор Даниел Вълчев в студиото ни. Не ни остана време да коментираме Конституцията. То там всичко е ясно. Там всичко е ясно. Добре, надявам се скоро да проведем и този разговор. Бързам, защото ни е време да отидем към Перник. Там ще се проведе вторият